Нека разгледаме меню каса. Него достъпваме от главната навигация в меню счетоводство. Това меню води касата на вашият клуб. Това означава, че всички приходи и разходи се записват във вашата виртуална каса. Повечето от записите са напълно автоматизирани и вие като администратор няма нужда да вписвате приходите от платени резервации и предплатени пакети. Освен този тип записи, касата позволява и ръчно да вкарвате записи, свързани с дейността на клуба, като например разходи за ток на клуба, вода, сод, интернет, заплати, осигуровки и много други, които вие сами предварително можете да дефинирате чрез меню видове приходи и разходи, отново от меню счетоводство. Ръчно можете да вкарвате и приходи. Тук бихте могли да вписвате други извънредни приходи за клуба, като например приход от реклами, приход от организиране на турнир или дарение за клуба, както и много други приходи, които предварително можете да дефинирате отново чрез меню видове приходи и разходи. Справките, които това меню ви позволява да направите, са буквално неограничени и така ще имате ясна представа за финансовото състояние на клуба. След като направите справка за даден период, можете да я копирате за Excel или да я експортирате като CSV или PDF файл. Също така имате възможност да ограничите достъпа на определени администратори до това меню чрез махане на отметката за достъп до менюто в профила на дадения администратор. И така само определени администратори ще имат достъп до тази информация.